Течението в рапа почва да се оттича надолу. Гола вода, рапери от ранни ни вонят на ново, не е измачкано скъпо облекло, което ще се скъса от липсата им на флоу. Старите забравят старото, новите не го знаем. Като роботи с каквото имаме, с това играем. Рядко чуваме за стария хип-хоп, напълно реален. На вагинален сок тече от рапъра продажен. Мега неприятен, противно на мене неотпратен. Блатен ти превърнат от медиите в златен. Порна лайна вони, но има ценна кожа. Има супер тъпи рими, не мога да ги предложа. Краля на хип-хопа не искам да го изложа, понеже пее за пари е в официална ложа. В подлеза е хип-хопът, браче, пусни си атила. Виж какво богатство медията теб ти е спестила. В подлеза е хип-хопът, браче, пусни си каша, за да видиш разлика между рапа и фалша. Хопът е машина силна, браче, пусни центрофуга. Медия в България, но различна от всяка друга. Жлъчните фристайли не оставят скрити тайни, но за БГ рапа все още са необичайни. Новата ви мода е модата да се следва. Всичко ново е ново, а всичко старо се преследва. Сякаш тези момчета са положили клетва да убият всичко истинско, но какво ще правят след това? Ще се намери фокусник от ръкава да вади на нови незаслужили БГ хип-хоп награди. Ще се присъдят на тия с най-много чалга дуети. Аз ще взима тия с лирики от други взети. Криско с лирики смешни, европейско ниво, но на какво наслага, дето си го слага. Йоу, викаш му хитмейкър, щото е на всяко парти. Викам ти, че си пак са занижени стандарти. Това не може да е вярната посока за хип-хопа, копеле. Ако е това, тогава следва катастрофа. Рова няма да поеме всички мъртви проекти, погребани от някакви хип-хоп антиархитекти. Или казано по-просто супер глупави субекти. Йоу, Димчо, липса на талант на фолна лирика не може се оправи и в логопедична клиника. Дига се, сваля се, хвати, браво, въпрос имам само. Защо и феновете казват, че рап е стила му? Метросексуални звежди праскани до косъм, just awesome. И да викам, че не стават аз кой съм. Да не би пък аз да съм случайно дифо или ди, или са това едни и същи речникови термини, описващи идиота, дето майчиния си език забрави. Но като развиваш нашия хип-хоп се слави. Не работи за рапа, работи за награди. Да работиш рапър не е кеф, безсланец на врата ти. Пита Явор, крилата майка, дето пак ще снася още и още яйца на нашата тераса. Рапери подобни на Рими с идея съща, да печелят толкова, че да си купят къща. Нека да ви запозная с MC на годината. Алекс, ти римуващ годината с годината. Пешев на превара с лоша ти лъчи и бедата, но журито реши той да си тръгне с победата. Беше поздравен от компания на чалгари, реши от рапа да си почине през февруари. Вече няколко месеца трак не е доставил. Хопът иска лирика, например чуй калиграфист. За западната публика е ненормален артист. Признате вече от големи хип-хоп имена в България му писна да е в сянката на Биг Ша. Шамара, Биг Шей вече го изака. Сарафа е в компания сакащата барака. Получили наскоро ново медийно внимание, да бъдат смели жертви, положиха те старание. Пак са двамата звезди, сега Тупак и Рик Рос. И чуда се от двамата, кой ли е по-прос? Икон се като сложиш за вкус към тия раци, получаваш ходещи назаде тримата глупаци. Рапът в България може да се издигне, но стига слуша това, което да войса ти викне. Нямаш право с лошо качество да правиш запис. 2013 е, каза бате Сашо, what the fuck is this? Успява тия с най-идиотските творения. И в заключение, нужно ни е спасение. Слушай underground, там има истински явления. Не позволявай хопа да губи нови сражения.